Що сте пускали пиратки на сърце? Кажете ми за пиратките, питам аз. Дали? Значи, по принцип, пиратките по принцип са лоши. Значи, особено за деца. Това ми е син насреща. Чичо, и една кутия пиратки. Как пиратки, бе, мътунче? Ти на колко години си? На 9? Не може. Пиратките са забранени за деца. Чичо, може ли да измислиме нещо? Добре. Ти що не каза, че са за баща ти, бе, моето момче? Какво иска баща ти? Тате иска една кутия пиратки. Показвам ти ги, за да виж, че имам. Не, че няма. Пиратките, там един дойде да продава, един пияниц. Какво обичате да ви кажа и да ви го кажа? Значи, пиратки ли става въпрос? За какво става въпрос? Опасни ли са пиратките? Пиратките по принцип не са опасни. За? Ти най-добре знаеш за. Чакайте, обяснете му. Когато я държи в ръката пиратката, след като я държи в ръката, тя излъчва едно лошо предсказание, когато може да му гръдне в ръката и може да му отрежи ръката или пръста, може да му фръкне на детето. Разбираш ли ме? И става лошо просто за детето. И пиратките не ги пожелавам на децата и така нататък. Значи, аз, как да ви го кажа, по друг... Изгонихме го.